Само искам да отбележа, че различни субекти, които се мислят за интересни и които всъщност провокираха етно напрежението в страната, да ми се правят на месии в това отношение, това няма да стане. Всеки, който заиграва с етническата карта, искам да им напомня, в Евангелието има един много интересен изказ. Тя се сети за какъв принцип става въпрос. Значи, за голямо съжаление, етнокартата се заиграва в опасни мащаби. Аз моля наблюдателите на НАТО и Европейския съюз много внимателно да следят този процес. Много внимателно. Не заплашвам никого, но по този начин ние не можем да продължим. Да го уточним. Дали библейският принцип, за който споменахте, всъщност е, който води нож от нож умира? Това го казвате вие. И съм съгласен с вас. Евангелски принцип, не библейски принцип.